Така, обявили сме дестинацията ни днес. Тръгнем, не знам колко ще се види. Пише 1 час и 18 минути. 75 км, 74 км. Пускаме си фаровете и тръгваме за църква. Брата и сестри, бъдете благословени. Така, ръчната е пусната. Маслото е проверено. В принцип на моята кола не е проверявам нищо. Обаче моята кола е Opel Corsa и няма какво да й се проверява. Има едно масло и една вода и те се проверяват един път в годината. До после. Чао! Сега си изчакаме да мине влак. Така. Сега слушаме тая песничка, то пък не знам дали ще може да го видите. Слушахме малко песни, караме си съвсем спокойно, бавничко, с ограничения, даже много под ограничения, защото 50 е в население. Даже тук мисля, че 40 е в този град. В град Провадия сме сега. Трябва да минем през него, той е дълъг град между другото. Крепостта Овеч се намира тук. Овеч. Едно прекрасно място, на което може да отидете и да останете сами с мислите си, или пък да отидете с компания. Има какво да се види, целият град се вижда там. Страхотна панорама, страхотна гледка и така. Скъпи приятели, не знам колко човека е населението, обаче има си доста супермаркети, доста магазинчета, които ефтино е. Ако да речем, примерно ако го сравним с София град или област даже. Друго за Провадия, намира се тук близост местността Овеч. Крепостта Овеч се намира тук. ОВЕЧ. Може да го напишете и да видите едно прекрасно място с живописна гледка. Панорама към целия град. Може да видиш целия град. Ай, гледайте малко напред. Стига са ме гледали мене. Най-най. На-на-най-най-най-на. Най-най-най-най. Моля си се. Слушам си песничките. Само да не отраскаме майбаха. Само да се включа за малко, да ви кажа за какво беше първата проповед в град Шумен, в християнски център Шумен, мисля, че се каже църквата. Проповедта, която беше днес, е за любовта, за това как трябва да обичаме, кои хора обичат наистина.
Ти знаеш ли за какво беше днеска проповедта, първата в Шумен? Проповедта беше за спасението, уверение, доказателството, че сме Божии деца, за това как да разпознаем дали сме духовни или сме плътски и за възможността сами да се изпитваме, да знаем дали това, което вършим е от Бога или не от Бога. А именно всичко това беше съчетано в една проповед и тя е за любовта. Благословени са хората, които обичат, благословени са хората, които ги обичат. А именно, че трябва да обичаме всички хора около нас, защото Бог е във всеки един от нас. Бог е любов и Бог е Святия Дух, а Святия Дух е в сърцето на всеки от нас. Когато мразиш ближния си, ти мразиш Святия Дух в него, а именно мразиш и Бог. Няма как да твърдиш пък, че обичаш Бог, като казваш за еди си кой, аз не искам да го виждам, вдига ми нервите, не искам да комуникирам с него. Да, може да има такива хора със сигурност в живота ни, но трябва да се замислим. Ако мразим, това не е от Бога. Със сигурност Бог не мрази никого. А ние трябва да сме Христови. Христос не мрази никого. Бог мрази само единствено греха. Това е. Бъдете благословени и до после. До следващата проповед, където ще е, не знам къде ще е. Да, ще се започне една проповед. Ще видим къде е, в кое селце е. Село знам, че е село. Чао, до после. Здравейте, братя и сестри! Здравейте, скъпи зрители! Здравейте на то основния, на всичките здравейте! Не знам дали е вечер при вас, дали е ден, не знам кога го гледате, но аз съм се запътил вече към втората с дестинация. И така, пътуваме лека по лека, имам 17 км вече останаха до целта. Че нищо не се вижда маяма. Ами какво такова? Карам си бавничко, слушам си песнички, такива хваления. Не слушам всяка музика, слушам всякакви Божии хваления. Ето къде съм, скъпи приятели. Ето къде съм, скъпи приятели. Смядово. Смядово. Не знам защо символа на града е прасе, но се радвам, че има и кръст. Така, оставихме мечката чак. И сега пресигнах. Влязах в това населено място. Аз мислих, че малко селце, обаче това е някакво градче. Явно. Смядово. Някъде тук се намеря църквата. Сега ще я намеря след малко. Иначе много яко такова. Изглежда им приятно, уютно, спокойно, малко не селце, ами градче. Сега ще намеря и църквата. Ще питам тос, ония. Ще намеря. Айде, до после. Сега ми казаха ни момчета тук, ме опътиха накъде било. Там има някаква друга църква, нататъка. Обаче ние сме насам. До някакъв маркет и после завиваме наляво и после, то даже пишело на самата сграда, но какво пише не знам сега. Казаха ми, че има лъвчи. Познай Хондата, яка е, кеф има. Не е Хондата, Тойота. Какво са написано? Съжалявам, нямам нищо какво мога да дам, нищо не мога да дам сега. Сега ще видим. Ето е църквата. Апостолска църква Витезда. Пише. Сега отиваме там. Аз си забравих. Това имам време всъщност. То доста време. Аз си забравих Библията. Жудир си я взема и пак ждора, защото бях развълнуван да дойда до църквата. Отивам да си взема Библията и се връщам. Иначе това е улицата, на която е самата църква. Ето, вече се сприятелих с двама мои нови братя. Братя в град Смядово. Смядово е тук. Да, Смядово. Ето е църквата, още не е започнало служението, но след малко ще започне. Аз съм изцелен и освободен. Кръвта на Исус и чрез неговите рани. Има сила в устата на човека, има сила в кръвта на агнето. Призови го, чакай той ще дойде. Има сила в
малко батерия, за съжаление. Часът вече е 21:04. Аз сутринта излязах в 9 часа. Но изобщо не се виждам, за съжаление. Можех да се виждам. Гошо е тука. Пътуваме се съвсем спокойно. Свърши църквата. Служението свърши. Пастира е благословен. Бог да го благослови. В Смядово разбрах, че има и втора църква, която служението обаче започва от сутринта. Не знам точно от колко часа е. Не знам и къде се намира. Слава на Бога, това много ми харесва, че няма никакво разделение. Напротив, те искат хората да влизат в църква, хората да влизат при Бог. Без значение дали в тяхната църква или в другата църква, съседната. Важното е хората да влизат при Бог. Това е уникално и нека да бъде благословен човека. Сега вече се прибирам към вкъщи. Имаше благословена вечеря и съм много благодарен на Бог, че ме срещна с такива хора, че се запознах с тях. Точно това говорихме, че не аз искам да бъда центъра на видеоклиповете, ами точно обратното. Аз не искам да съм нищо в тези клипове, искам да съм само един глас, който говори отстрани. Там, когато трябва, ще си показвам лицето, но не мисля, че има нужда. Важното е Бог да бъде центъра в живота на хората и Бог да бъде центъра в моите клипове, които ги правя. И то, като казвам моите клипове, това са клиповете на Бог, за Бог, от Бог. Аз нямам нищо общо. Бог ме е благословил с финанси да мога да си купя камерата, Бог ме е благословил с финанси да мога да обикалям, Бог ме е благословил с времето да имам време, да обикалям по църквите. Така че да си мислиме ние хората, че нещо зависи от нас, е много погрешно според мен и много наивно. И трябва да се замислиме. Трябва да се замислиме наистина за това колко Бог ни благославя, ние без да осъзнаваме. Колко наистина Бог ни благославя изобилно, а ние дори не се замисляме. Приятели, аз сега ще ви оставя и ще се видим малко по-късно. Малко батерия ми остана. Така, аз вече се прибрах. Таман го паркирах в двора. Таман съм паркирал тук в двора на къщата. Часът е... Колко часа се прибрам? 22:30. Ами, скъпи приятели, знам, че е тъмничко. Съжалявам за което. Моля да ми простите. Пътя беше страхотен, много хубав. Пътя... Аз съм доволен от българските пътища. Не, шегувам се. Пътя беше добре, наистина беше добре, мина страхотно, имах си хваления, тук слушам хваления, песнички. Осмислях това, което казаха в едната църква пастира, който проповядаше в едната църква. Преосмислих и това, което чух и във втората църква. Днес имах благословията от Бог да присъствам на 2 служения, за което съм изключително благодарен на Бог. Съжалявам, че сега трябва да прекратя това видео до тук. Ще се видим утре и в утрешното видео аз и моя приятел, най-вероятно само аз ще говоря, ще ви споделя това, което чух от двете служения днес. В едното служение темата беше като цяло за любовта, това беше темата, а във второто служение беше пак за любовта, но с части от вярата и от надеждата. Нека да бъдат благословени пастирите, които са в тези 2 църкви и като цяло да бъдат благословени всички пастири, но аз имах възможността да видя само тях двамата днес. Всъщност 3 пастири, имаше един гост пастир в Смядово. Имах шанса да се запозная с тях и да се запозная с други братя и сестри. Нека да бъдат благословени изобилно те и техните домове, те и техните семейства, близки, роднини, приятели. Бъдете благословени. Не знам дали гледате това видео, не знам дали е достигнало до вас. Бъдете изобилно благословени. Вие сте хора, които са инструменти в Божиите ръце и понеже съм имал контакт с вас, така аз имах контакт с Бог днес. Бог говори чрез вас и вие сте благословени хора. Вие сте наистина благословени хора и това много брати и сестри около вас трябва да го осъзнаят. И добре, 10% батерия, брати и сестри, имам. Тя много бързо пада, тая моята батерия. Още веднъж, бъдете благословени и ще се видиме като стане малко по-светло, за да ви разкажа точно
и ясно какво точно проповядваха пастирите. Айде, до след малко. И Бог каза, нека бъде светлина. И така, братя и сестри, не знам как изглеждам. Баща ми казваше, че съм симпатично момче, обаче после спря да го казва. Не знам. Защо? Както ви казах преди малко, искам да ви кажа сега за какво бяха двете проповеди в двете различни църкви, в които ходих. Ще ги изпиша отдолу. Едната се казваше Църква Християнски дом. Мисля, че се наричаше Християнска църква или Християнски дом град Шумен. А другата църква в град Смядово. В първата, в Шумен, се говореше за любовта. Темата беше любовта. А именно, че любовта е най-прекрасното нещо на този свят. Любовта е най-красивото нещо на този свят. Ако отделите само една минута е много, 30 секунди дори, ето засечете си, 30 секунди само, за да се замислите какво би било да живееш в свят, в който няма любов. Майко мила. Може да се отворите, ако имате Библии, аз се надявам да имате Библии. В различните Библии, различните издателства превеждат по различен начин, но като цяло за щастие все още контекста или главната част е запазена. Думичките се различават. Първо Коринтини, 13 глава, от 4 стих започваме. Любовта дълго търпи, милосърдства, любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не дири своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада. Да, живеем в свят, в който е трудно сякаш да намерим любов в околните. Любовта наистина е едно от най-важните неща на този свят. Те са вяра, надежда и любов. Трябва да вярваме. Това крепи света. Вяра, надежда и любов. Първо трябва да се надяваме. Според мен лично това е мое разбиране. Първо аз трябва да се надявам. След като се надявам, в Божия план, когато го видя това нещо, започвам да вярвам. Аз съм се надявал, започвам да вярвам, дори понякога и без да го видя. Само да го чуеш, да го усетиш, започваш да вярваш. А с вярата идва и любовта. В момента, в който дойде любовта, братя и сестри, аз съм сигурен, че всеки от вас се е влюбвал. Когато дойде любовта, какво става? Много те наранява. Но ти толкова много я обичаш, че ти е безразлично дори това. Съгласен си да си наранен, но да бъде до теб и да го обичаш. Или да я обичаш. Ти не чуваш приятелите ти, какво ти говорят, какво ти казват. Не те интересува нищо. Да го обичаш. Край. Да си наранен, но да бъде до теб. В Библията е описано точно и ясно, и за щастие не толкова кратко, ами е описано в детайли за какво точно е любовта, но позволете си да имате това време, вие сами да потърсите, вие сами да прочетете, вие сами да се опитате да разберете точно какво е любовта. Всеки от нас има някаква представа. Във втората църква, в която бях, в Смядово, там беше също страхотно. Благословени са хората, служителите, благословено е хвалението. Много беше хубаво. Аз съм сигурен, че всеки от вас, който има шанс да посети и църквата в Шумен, и църквата в Смядово, ще останат просто очаровани. Църквата точно е място, където има любов. Не ви говоря за хора. Говоря ви за Бог. Бог е пътят, истината и живота. Огледайте се малко навън. Наркотици, наркомани, проституция, предателство, лъжа, измама, предателство от близки хора, в семейството ви хора. Учишъл един път на църква, ама те там остаи, те там и в църквата даже лъжат. Еми, добре ли? Хубаво. Ти за какво отиваш в тази църква? Заради хората или заради Бог? Бог работи чрез хора.
Бог работи и чрез хора. Вари на църква, отиди, влез и не се оглеждай в хората. Огледай се в надписите, ако има надписи на стената. Огледай се в Библията, вари 10 минути по-рано на църква. Отделено малко, кратко време, дори преди проповедта да започне, преди хвалението да започне, да прочетеш нещо от Библията. Бог работи по начин, който ние не можем да го разберем. Ние не можем да го осъзнаем. Бог не мисли като нас. И много от нас какво правят? Искаме това, искаме онова и непрекъснато искаме от Бог. А някой от вас задава ли си въпроса какво Бог иска от него или от нея? Какво Бог иска от теб? Ти искаш кола, къща, хубава работа, здраве за теб и за твоите близки, любов, време, шанс да обикаляш наляво-надясно по света, дори ако щеш. Някой от вас може да искате котка и куче. А задаваме ли си въпроса какво Бог иска от нас? Много рядко. Задаваме си го въпроса в трудни ситуации, може би. Господи, ти какво искаш от мен? Какво да направя? Господ е описал точно и ясно какво иска Той от тебе ти да направиш. Тука. Той го е описал, Той го е казал. А ти чел ли си я? Погледнал ли си към тази карта? Погледнал ли си към тази навигация? Това е една навигация в живота. Значи, да направиш 5 манджи, трябва да учиш 4 години за готвач. Да построиш една къща или една сграда, трябва да учиш строителен техникум, после университет и накрая имаш някакъв документ там, фарчаш лист и дава право да строиш. Да управляваш дори кола, да имаш шофьорска книжка, ти трябва да си завършил, не знам кой клас вече трябва да си завършил и да ходиш на курсове, така нататък. А в крайна сметка, ако искаш живота ти да е подреден тук на земята, да имаш благодатта на Бог, да имаш щастието от Бог, мира на Бог, любовта на Бог. Ние всички имаме любовта, но ние сами бягаме от нея. Ние сами бягаме от любовта на Бог. Той ни обича, Той ни чака, Той ни приветства. Просто казва, ела. Ние сме като малки деца пред нашия Бог, пред нашия Господ, пред нашия баща. И Той казва, ела, сине или дъще. Ела. Но не става така нещата. И вие най-вероятно вече го знаете това. Това, което искам да кажа е, че ние трябва да бъдем Христови. Ние трябва да приличаме на Исус. Ние трябва да приличаме на това, което иска Той, а именно на Него. Ние, щом сме Божии деца, трябва да приличаме на баща си. Както е казано тук в български език в България, в нашите ширини. Крушата ни пада по-далеч от дървото. Той е страхотен, безгрешен, обича, дарява, дава, щедър. А ние ще сме някакви, няма дори да казвам. Вие сами се замислете какъв би бил света, ако нямаше любов. А Бог казва, че Той е любов. Той е пътят, истината и живота. И не става въпрос за живота само тук на земята. Става въпрос за живота там, за вечния живот. Братя и сестри, бъдете благословени. Нямам шанс, снимам нещо друго тук наоколо и да не показвам лицето си, но когато живееш в малко населено място, за съжаление, от всякъде започва някаква музика, то си усилва, другия си усилва, трети си усилва, четвърти прави сватба и не мога да изляза вън. Опитах се, не стана. Пробвах се, не се получи. Затова сега съм вътре, снимам и ви казвам чао. Бъдете благословени, брати и сестри. Шалом на всички вас. Мира ви да бъде с вас и Бог да бъде с вас. Амин. Имал съм малко шоколад по съвети, обаче няма да го почвам на новото скрип. Няма нищо свърши. Няма вече шоколад, изяра го.